А Мира, ще ходиш ли на винената дегустация? Коя винена дегустация? Как коя? На 27 от Среброва къща. Къде е това? Ами тук. Здравейте, днес сме с Десислава Александрова от туристическото предприятие в град Шумен. Аз съм Никола Иванова от туристическото предприятие в град Шумен. С каква цел организирате това събитие? Целта, с която организираме нашите винени дегустации тук във Възрожденски комплекс, е да предложим изцяло различно и ново изживяване на жителите и гостите на град Шумен. А каква кухня да очакват гостите? Това, което ги очаква: брускети с козе сирене и ягоди, ризото с морски дарове, пармезан, приготвена на място от шеф Йордан Касабов. Разкажете ни за главния герой на събитието, а именно виното. Освен, че ще можем да опитаме вина от винарска изба Царев Брод, ще може да опитаме вина и от винарска изба Георгиев и Минков. Изцяло бутикови вина, много лимитирани серии. Какво настроение искате да създадете от гостите вечерта на 27-ми? Със сигурност искаме да им дадем едно преживяване, което дълго време са чакали. С група D&D ще имат удоволствието да се насладят на хубави български песни в една изключително прекрасна обстановка. Има коверт от 38 евро и задължителна резервация. За да може да си запазите място, може да звъннете на номера под описанието. Заповядайте на 27 от 7 часа. Двора на Среброва къща на винена дегустация. Очакваме ви!